А така, ако умният човек се появи, искам да ви кажа за живота, да ви науча малко за живота. Момчета и момичета от България и всички, които живеете извън България, искам да ви кажа, че живота има своите ups and downs. То и значи на горнища, баири и долини. Мога да ви обясня, гледай сега какво става тук. По отличен пример ще ви кажа, вчера беше голям ден за мене. Затворих сделката с банка в Америка. Купих банка в Америка. Ей, тук ще ви покажа моя нов офис. Ей го, банка в Америка. Виждате ли го е този билдинг? Айде, гледайте да видите какво стана в Америка. Аз такива неща само купувам. Айде, купих банка в Америка, нали, и стана главен такъв президент в банка в Америка. Купиха и вечерта, нали, като затворих сделката, фанах една там, не знаете, от уния скъпите. И отивах в един много, много скъп ресторант. Толкова скъп ресторант, кока-колата е $500 там. Няма да ви казвам за паржолите, за кебапчетата и за другите неща, защото са много, много по-скъпи. И като взявах ресторанта, познай. Ей го, гледай. Нямам пукнат лев в джоба. Всичките ми долари, взеха ми всичките долари, голяма сделка затворих. Обаче, като вчера, като тръгнах, той беше един апс. Едно голямо постижение в моя бизнес. А пък като тази сутрин, като се събудих, нямах вече покрив под главата си, излязох тук на улицата. Его новия ми офис, сега гледайте ми новия офис, тук е откъде работя. Аз съм на 6-то авеню, точно пред банка в Америка. Надявам се някой от его моя офис, първо да го видите, ще ви покажа от кой състои офиса ми. Седнал съм пак по-турски, нали? Тук има символизъм, малко в тази работа има символизъм. По-турски съм седнал, вижте ма. Еми, тук записките. Тук са ми някакви такова, всичките ми записки. Ей, тук е, те са ми офис. Имам такова малко лозунги. Сега ще ви покажа, ете по такова сега малко. Ще ви покажа моя офис, е така. Само да ви обясня за какво става на въпрос. Е, записки сега, не мога да видите. Вижте, гледайте сега записки. Тук са записките. Ей, тук записките. Искат ми $54. Телефон имам, един телефон, имам таблет. Имам тук моите записки, дето си ги водя постоянно. Ето тук друг телефон да ми се обаждат от този специално за Обама. Отворена линия към Обама. Само Обама ми се обажда от този телефон. Имам и хляб. Имам и тук тъй его. Тук какво казва? Какво съм направил, нали? Седнал съм вече да прося. If you ask, you shall receive. Матю 7:7. Тъй, който чете Библията да знае той, нали, че много работи. Много работи. Искам да ви кажа, момчета, че живота има ups and downs. И вчера, както бяха голямата работа, купих банка в Америка, днеска съм. Ей го, вижте къде съм. Тук на пътя съм, гледай, всички ме гледат като някакъв просяк. Седнал съм с кафето. Ай така. Той е един от моите спонсори, да ви кажа. Първият ми спонсор. Браво, спонсор е, благодаря. Американски спонсор. Срам за българите, за българското правителство. Никой не иска да ме спонсорира. Вижте ми офиса, бе. Вижте, гледайте къде съм. Тук е, ей го, разфърлял съм се на средата на 6-то авеню пред всички хора да ставам за срам. Между другото, искам да кажа, че той иска да... Тез пари, дето... Ой, тук ми се разфърля, ми се офиса малко. Искам да кажа, че тези пари, дето иска да ги взема, щяха да ги давам за българското правителство. Де, пак сега аз, нали, не съм... Аз не съм такъв много човек, дето да са... Не съм егоист, нали? Нищо, че Карбовски ми е любимия писател в България. Аз не съм егоист, искам да помогна само на правителството на България. Тук те хората ме гледат странно. Всички искат да такова, гледат моята табела. Чай да не ми е от две вятъра и малко хляб. Сложил съм и хляба. Хляба. Хляб да има за българите. Ей, хляба, виждаш ли го, е, момче? Тук в Америка самуните са нарязани. Не се продават хлябове, които да не са нарязани. Гледайте. За американското правителство хлябовете са нарязани. Няма тук цанен мунген. Ще ходиш ти да, с някакъв нож да си режеш вените, да се палиш с бензин. И такива неща. Няма цанен мунген в Америка. Учете се от Америка и простаци. А така. Също искам да кажа, че ще ставам президент скоро на България. Глей, къв. Днеска съм малко, пак съм малко ядосен, защото ме изхвърлиха от банка в Америка. Тък му ме назначиха, т.е. тък му купих фирмата, назначиха ме и някой там, някой имаше някакви българи явно в борда на директорите. Нашушукаха се, батко. И както изведнъж отидох на върха, че накрая в кълта. Е, само е тая фирма. Глей, подойдете пак само с зелената фирма да такова. Няма да ходите при никакви други автобуси. Подойдете тук, тъй българска фирма, сериозни хора са и тъй.